Здравейте всички, това е бърз апдейт който ще направя сега, само да ви кажа, че преди няколко, всъщност не помня преди колко време бях направен клип за един сайт за wallpaper, Carwaus се казва сайта. И сега, като влязох днеска, гледам, че са го променили малко. Всъщност промяната не е чак толкова голяма, но реших да ви кажа за нея. Така, сега ще влезем в сайта, ето това си го сложа отгоре. Ето вижте как изглежда. Можете да видите в предишното видео да видите как е изглеждал преди. Сега тук имате примерно името отгоре, снимка, една малка снимка плюс малко описание за характеристиките на автомобилите. Не знам дали при моторите е променено, но сега ще разберем. Всъщност очакай малко. Сега забелязах и нещо друго. Преди отгоре можеше да си избереме мотори от филми, снимки да гледаме, такова са плакати, wallpaper, но сега май са ги премахнали, заради това трябва да пишем силно линка или ако ги помним, или ще видя къде има шорткът за моторите за това, но както и да е. Така, за да видите wallpaper, ще чакате на wallpaperите. Даже има вече колко са. Тук имаме на тази кола 6, отдолу мали имаме повече. И новото е, че имаме и видео от YouTube, което може да гледаме директно в сайта. И да, това е апдейта. Тук имаме малка информация за колата, която е на английски, защото сайта не е български. И wallpaper, които като щакнем на тях, ни праща в стария десктоп машин сайт, който може да си изберем отгоре резолюция и да ги записваме чрез десен бутон, запиши изображение, като всичко се е като преди. Това е апдейта. Нека пробваме само да видя дали беше така. Да, в BuyClose нищо не е променено. Ето така беше преди с колите. Тук ви се покаха снимки, като штракнем, имаме си резолюция и ни праща в buyclose.com някой wallpaper и тук може да си изберем резолюцията и десен бутон да си я запишем, ако ни харесва снимката. Така, отгоре ми бърз прекпът до Carwaus. И както ви казах, преди да обновят Carwaus, имахме същото отгоре. Ето тук отгоре. Имаме си мувита, аз пък много съм просто имаме си филми, може да вземем снимки wallpaper от филми, може да си влезем да си свалим wallpaper на мотори. Че стана много дълговито, надявам се да сте ме разбрали. И това беше бърз апдейт от мен. Следете ме в Twitter, Google+, може да се абонамирате, ако ми харесате клиповете в YouTube. Audi 961 съм там. И ако искате, мога да ви рекламирам профила. Като виждате, аз рекламирам няколко тук. И да, това е от мен. Качвам почти всеки един клипчета на геймплей на Test Drive Unlimited. И да, това е от мене.